Добър ден! Казвам се Удо Герик, служител съм на КАСТ EV и съм отговорен за проекта Порт. Участие на място тук в Мюнстър. Днес искам да ви разкажа за условията и подробностите покрай основаването на учреждение. Председателството е най-важният задължителен орган, наред с членското събрание, което значи, че всяка организация трябва да определи своя председателство. Председателството ръководи и представя учреждението навън. Това значи, че то е менеджмента на организацията и отговаря за нейното представене. Избирането на председателство трябва да е оказано в устава, което значи, че преди да бъде избрано председателство, трябва да е описано в устава, колко човека ще включва председателството. Противно на всеобщото схващане е, че председателството не е нужно да се състои от няколко човека и няма задължителни постове, които да трябва да бъдат заети, което означава, че едно председателство може да се състои както от един, така и от пет човека. Тук има две препоръки. Едно по-голямо представителство е лошо до толкова, че когато някой трябва да го напусне по професионални причини, тогава той трябва да избере негов заместник и ако няма достатъчно членове, то тогава трябва по принцип да се избира ново председателство и да се организира членско събрание или да се промени устава. Но под председателството от повече хора има предимството, че те могат да се контролират един други и да се заместват при злополуки, болести, почивки. Така най-добрият брой по принцип е от 3 до 5 души, които да образуват председателство.